След като феновете на ЦСКА София заявиха готовност за протести срещу УЕФА в Ньон, в сряда на паркинга на един от най-големите столични супермаркети остана празен. Там трябваше да се състои сборния пункт на събиране на феновете и тръгване за швейцарския град Ньон, където феновете на червените да изразят своето недоволство от изваждането на тима и минути преди жребия за първия предварителен кръг в Лига Европа. В 14 часа трябваше да започне събирането, но такова нямаше и изглежда за сега червените фенове са се отказали от протест пред централата на УЕФА в Ньон.